Назопли се, какъв ти е боди каунта. В днешното видео ще снимам въпроси и отговори. Подготвил съм ви 7-8 въпроса, доста интересни. Зададахте ми ги в Instagram. Ако не ме следвате в Instagram, задължително ме последвате. Въпросите бяха доста повече, но не мога на всички да отговоря в едно видео. Ще направя част 2, 3, 4, може и 10 части като цяло. Такива видеа са доста лесни за правене. Просто си пускам камерата, снимам и отговарям на въпроси. Без да се бавя повече, нека започнем с първия въпрос. Първият въпрос е колко време тренирам. Вече тренирам от 7 години и половина. Ще правя 8 някъде в септември, но преди това съм тренирал различни спортове. Започнах с акробатика, бях на 5-6 години. Баскетбол съм тренирал. На тенисна маса бях доста добър, в смисъл доста малък, играех 9-10 годишен. Шах съм играл любителски, като цяло спортова му доста малък. Като тези 7,5 години съм тренирал около 4 на зала и 3 години и половина на лостове. И това е от този въпрос. За следващия въпрос е защо си от лежанката. За тези от вас, които не знаят, които не мислят в Instagram, правя лежанка 4-5 пъти на седмица. Тя ми е основният приоритет. Винаги съм бил обсебен от нея, опитвам се да се вдигна. В момента най-доброто ми постижение е 160 кг на 80 кг лично тегло, което е двойно на лично тегло. Смятам, че е доста добре, но се опитвам да го увелича. Целта ми е 180 до края на годината. Последвайте ме, правя поредица, в която ще ги стигна. Скоро не съм качвал видеа за поредицата, но скоро ще кача. Качих доста сила напоследък лежанката, беше ми много паднала на 140. Това е просто отвратително, 140 лежанка, толкова слаб не съм се чувствал от години. Но вече ми е около 150-150 и малко. За тези от вас, които не знаят, има огромна разлика между това колко вдигаш в хубав ден, в лош ден, когато имаш пик на силата, понеже има специално пикване, което се прави преди да тестваш някакви рекорди. И то ти дава около 50%, но да не се отклонявам от темата, ще говоря доста по-подробно как да се вдигнете силата. Има изключително много информация по темата, която съм консумирал през тия 7-8 години, която в българския YouTube я няма. Има я само на английски, аз ще ви я кажа и на български, затова задължително се абонирайте, да не я изпуснете. Следващия въпрос е защо започна да тренираш? Започна да тренирам главно мотивиран от един приятел. Един ден си ходихме след училище и той ми каза: Денис, много си дебел, за нищо не ставаш, ела тук на лостове да потренираме. Ползвам на този приятел, предполагам го гледа това видео. И така започнах на лостове няколко месеца. В началото мотивацията ми беше примерно момичета да ме харесат повече или нещо подобно, но с времето видях, че няма никаква корелация между тези две неща, колко съм степен и колко те харесват момичетата. Както и да е, тренирах около 5-6 месеца на лостове. Всъщност може би малко по-малко, около 3-4 месеца на лостове. И започнах на зала. След това съм тренирал също и на лостове. Между другото съм ги сменял. И двете ми кефят, както калистениката, така и залата. На лостове съм сравнително слаб, откъм умения мога само силови, набиране с една ръка, не мога панч, хендстенд, везни, но ми се иска да ги науча за в бъдеще. Като цяло няма как всичко наведнъж да се направи, няма как хем да се дигна лежанката, хем планч да направя, хем везна, хем 500 кг тяга, нали, всичко са за времето си. В момента съм се фокусирал главно на лежанката и прогрес е доста добре за сега. Следващия въпрос е колко ти е макса на клек и тяга. Клек и тяга от 16 годишен не съм тренирал по-сериозно, понеже не мисля, че имам толкова потенциал за тях, колкото в лежанката. И се опитвам където съм силен, там да наблягам най-много. Но иначе не съм ми чак толкова зле. 145 клек ми е макса за единица и 190 тяга. Това за 16 годишен е, бих казал, добре. Ако в момента започна да ги правя, като съм с по-развита костна структура и като цяло имам повече знания по темата, мисля, че мога много бързо да стигна примерно 160-70 клек. Както и ги правих без колан, също да кажа. С колан може би дори повече ще мога. И 220-30 тяга, но не съм приоритет в момента. Може би след година-две ще ги наблегна. В момента ми се иска лежанката да ми стане просто
абсурдно голяма. Не знам с каква причина, не знам защо съм обсебен от нея. И следващия въпрос, на този мога да говоря цяло до утре, но ще опитам това видео да е около 10 минути, вече стана 5:30. Следващия въпрос е какъв ти е боди каунта? На този въпрос няма да отговарям. Имаше доста такива подобни сексуални въпроси. Ще отговоря в час-две, ако видео стигне 100 лайка, затова харесвайте. И ако има 100 лайка, ще ви кажа. Не знам защо толкова ви интересува. Та, както и да е. Следващия въпрос е колко пъти в седмица тренираш? Извинявам се, още ми е малко смешно от миналия въпрос. Ще го сложа на някакъв кликбейт на тъмнейла. И да, трябва да се кликбейтва, няма как. Трябва 100 абонати ми е целта за този месец. Остават ми само 10, абонирайте се, моля ви. Имам 5 дни да стигна 100 абонати. По 2 на ден трябва да качвам. Надявам се да успея, иначе няма да стигна целите и ще се започна годината зле. Януари месец, той е най-важният, трябва от него да го победим, за да може следващите да са по-продуктивни. Малко ставам като Юли Тонки с Motivational Speaking, но както и да е, ще започвам следващия въпрос. Следващия въпрос е колко пъти в седмицата ходиш на фитнес. В момента даже нямам някаква програма стрикна, просто имам 4 дни лежанка. 4 дни лежанка. Плана беше да съм на седмица, но от 4 дни на седмица лежанка видях, че няма как да се възстановявам и просто се правя тия 4 дни, в колкото дни мога. Някой път се получава да ги направя за 6 дни, другия път за 10 дни, за 12 дни, 15 дни. Чак толкова не се е случвало ден, но сващате идеята. Та ще ви кажа и каква ми е структурата за тези 4 дни. Казах го в миналото видео, но може би някои от вас не са го гледали. Та ден 1 имам 4 осмици и тежка единица. Тежката единица е по избор. Във всеки ден имам опция да я сложа, в зависимост как се чувствам. Но повечето дни я слагам, почти всички. Втория ден имам 5 петици. Третия ден имам 6 четворки. И четвъртия ден имам 7 тройки. Това са доста серии, това е доста висока честота, доста висок обем. Интензитета също изобщо не е нисък. Но ако искате да се вдигате лежанката до някакви абсурдни числа, това е единствения начин. Някой ми казва, че не е възможно да се двигнеш лежанката толкова, 2 пъти теглото не е реалистично за натурално трениране, но това не е така. Просто имал съм периоди, в които съм правил 5 пъти на седмица лежанка, 7 пъти, някой път съм правил по 2 пъти на ден. Като съм бил примерно в втора смяна надаскал, сутрин я правя както и вечер, но това вече е прекалено. И може би за повечето хора 2-3 пъти на седмица ще е достатъчно. Мога много да говоря по темата, като цяло лежанката ми е любимото упражнение. Сигурно ви е писнало да говоря вече за лежанка в Instagram, постоянно спамя сторията от лежанка, последвайте ме, за да ги виждате. В България един приятел ми е базика, че в България съм първия лежанка инфлуенсър. Не знам дали има такава ниша, но аз я създадах явно. Следващия въпрос е на зоб ли си? Той всъщност не е на зоб ли си, а на какъв зоб си. Не съм на зоб, не взимам нищо. Ще ви кажа може би какви добавки взимам. Буквално не взимам и никакви добавки, взимам само омега-3 и гинко билоба, които са малко за мозъка, не само за мускулите. Понеже омега-3 помага за паметта, гинко билоба за концентрацията, има цинк в него. Като добавки съм пил преди магнезии, в момента не пия. Креатин преди съм пил, но няма и много смисъл. Други добавки, протеин на прах съм пил за някакъв период от Jim Beam, взех си го на някакъв супер ефтин за 30 кинта, цяло кило. Не може да се разтваря, беше смисъл супер гъст. Буквално го ядах, а не го пих. Това не съм взимал добавки много. И какво още като добавки съм взимал? Взимал съм цинк, витамини, някакви мултивитамини. И още добавки не съм взимал. Чуя се какво ще да кажа, да може видео да стане 10 минути, остават ми 20 секунди. Последвайте ме в Instagram, за 10 път ви го казвам, в TikTok, в TED съм активен. Абсолютно всякъде съм активен, имам линк, вижте го в описанието на канала. И това е от днескашното видео, задайте се въпросите в Instagram или в коментарите ги напишете. Ще се опитам да качвам доста по-често видеа. За следващия месец
за този месец, т.е. целта ми беше 100 абоначи. Надявам се да постигна. За следващия ще поставям 1000 абоначи, затова ще качвам супер често и се надявам да ги стигна и да пръскаме българския YouTube. Ус и ще се видим в следващото видео.